Здравейте! В днешното клипче реших да ви покажа новото списание на Monster High. Това е едно дневниче. Така. Това е една химикалка на Monster High. Така. Това е също нещо като дневниче. Не, всъщност не е дневниче. Просто да си пишете домашните, например. Така. И това е една коничка на Monster High. Ето, нека да започнем с новото списание. Това е Винус на корицата всъщност. И така. Аз няма сега да ви го чета, само ще ви го покажа. Вие може да направите на пауза и ако се види нещо, прочетете. Това е новото геометрия. Така. Това е един коркон. Всъщност това е едно състезание. Ако сте си взели миналия брой, ще разберете за какво става въпрос. Така. Това е нещо като чудовищен тест. Ето тук да и не нещо да правите и от тук ще разберете какъв резултат имате като класи. Така. Всъщност да ви кажа, Нефера опитва да вземе купата. Само тези два отбора останаха и тя използва амулета, но най-накрая я представяте тук на телевизора и виждат каква е измамница и Клео, нейният отбор побеждава и както знаете винаги истината побеждава. Така е добре. Това е Лагуна Стил. Така. Това е едно страхотно плакатче. Ето. Това е тук нещо да си направите някакви обици. Така. Това са игри и загадки. Ето и тук игри и загадки. И някои идеи. Това е една кукла да спечелиш от някакви рисунки, точно не знам. Това е страхотно плакатче. Я да видим кой е на 10-ти фактор. Раците, давайте раци и везни. Страхотно. Не знам защо, но много мразят тези реклами. Честно ви казвам. Не знам защо ги пускат тук. Някои са готини, но не знам. И това е от новата героиня. Много е готина. Едно малко. И следващия брой е подарък. Има подарък една книжка. Тоест една книга. Ето. Една от тези четирите ще ви се падне, ако си купите броя и може би да ви се падне на Клео, не знам точно. И Клео ще е на корицата. И така, може да има пък кукла Клео. Очаквайте на 18 октомври. И така, добре, всъщност това беше клипчето. Гледайте другите ми клипове, харесвайте, коментирайте, не забравяйте да се абонирате и да харесвате. И така, надявам се да ви е харесало клипчето. Общо взето е това. Чао!